Цецо, какво буташ? Жълтата машина в сервиза. За какво е тази машина? Има цифрички по нея и с нея се учим да броиме. 1, 2, 3, 4. Шегон се. Машина за обслужване на климатични системи от по-новото поколение с Freon R12134GT. Тази машина прави профилактика на климатичните системи. Издърпваме фреона, тя прави регенерация, добавяме след това нов фреон UV отсветително масло и по този начин гарантираме, че системата е с необходимото количество фреон. Освен това можем да предложим още доста други услуги. Имаме газ анализатор, с който анализираме качеството на фреона, дали има в него примеси на други типове фреон или други газове, с което да гарантираме максималната работоспособност на климатичната система. Освен това можем да предложим озониране, антибактериално почистване и куп други процедури, свързани с комфорта на пътуване през летните горещини. Vibros Automotive. Това е сервизът.